тогаш, ето е 600. За пилотите всеки момент ще ги видим и в бързи. Надявам се наистина да направят 600 е много стабилно, но и максимално безопасно. БМВ-то на Мирони стои неподвижно тук в престартова зона. Имаше проблем с стартирането на двигателя и този автомобил, дано не е нещо сериозно. Надявам се да се справят с проблема и да може да се включи в тренировката. Временният лидер в Хикс-4. Веселин Николов. А да ви припомня, че BMW беше легенда в българския автомобилен спорт, управляван от друг бургазия Тодор Тотев. Тодор Тотев предостави автомобила на Мирони през миналата година, за да могат да го приведат в вид